Ден 1075. Днес има много интересни новини от направлението на Покровск. Тук руснаците се опитаха да проведат изненадваща пехотна атака с над 70 войници, надявайки се, че гъстата мъгла ще прикрие движенията им. Въпреки това, благодарение на усъвършенстваните системи за откриване, украинците проявиха търпение, изчаквайки докато руснаците съберат всичките си войници върху тесен мост, преди да започнат унищожителен артилерийски обстрел срещу напълно неподготвените врагове. Основната цел на руските сили е да установят контрол над селото Успенивка. Чрез това те се опитват да подкопаят украинските позиции в Удачне, да отворят нов вектор на настъпление и да компенсират липсата си на напредък на западния фланг на Покровск. Превземането на Успенивка първо ще им позволи също така да подсигурят фланга на северното си направление, намалявайки рисковете при атаките си през открити местности. За да постигнат това, руснаците предприемат чисто пехотни атаки с цел да изтласкат украинските защитници. За да започнат мащабните си атаки, руснаците се опитват да съсредоточат големи пехотни формирования в близкото село Ново Василивка, възползвайки се от близостта му до Успенивка. Тъй като значително превъзхождат украинците числено, те планират да пригазят напълно защитниците в Успенивка чрез числено превъзходство, а нарастващият недостиг на бронетехника ги принуждава да разчитат все повече на чисто пехотни атаки. За да избегнат украинското наблюдение, руснаците все повече залагат на метеорологичните условия, за да придвижват малки пехотни групи в мъглата и постепенно да натрупат много по-голяма ударна сила за нападенията си. Въпреки това, украинците умело неутрализират тази руска тактика, използвайки дронове, оборудвани с термовизионни камери, когато мъглата стане твърде гъста, тъй като топлинните следи са много по-забележими в плътна мъгла, отколкото с просто око или стандартна камера. Освен това, украинците предварително изградиха мощни укрепления около и в Успенивка. След като руснаците се нуждаеха от близо месец, за да превземат селото Нововасиливка, като дори бяха принудени да изпратят елитни части на спецназ, за да преодолеят застоя, украинците имаха достатъчно време да изградят отбраната си в следващото населено място. Освен това, руската атака беше допълнително усложнена от разклонение на малка река, създаващо силно заблатен терен между двете села, като остави само една възможност за преминаване, върху която украинците можеха да концентрират огъня си. Този единствен мост беше под постоянно наблюдение от разузнавателни дронове. Кадри от района разкриват, че по време на стандартен патрул с дрон, украински оператор е забелязал малка група руски войници, които са се придвижвали към плевня в Успенивка. Заинтригувани, украинците са се въздържали от незабавен удар и изчакали да видят дали ще се появят още, като в крайна сметка преброили над 70 руски войници, събрани заедно около хангара. Междувременно руснаците чакали мъглата да се сгъсти още повече преди да се придвижат в масирана колона към украинските позиции, без да осъзнават, че са засечени отдавна. Тъй като украинците се въздържали от незабавен удар, артилерийските им разчети успели да подготвят баражен обстрел на единствения мост, който руснаците можели да използват за преминаване точно когато атаката им започнала. Украинците изсипали огън върху все още струпаните руски войници, които не се разпръснали на време и били уловени в капан. Украинските сили са използвали както конвенционални, така и касетъчни боеприпаси срещу руската пехотна вълна, разкъсвайки вражеските формирования. След като основната маса е унищожена, украинците продължили да преследват останалите руски войници с камикадзе дронове и гранати, пуснати от дронове, за да се уверят, че няма живи, които да продължат атаката. Като цяло, руснаците са прекомерно уверени, че мъглата ще прикрие напълно движенията им, докато украинците са положили допълнителни усилия, за да се адаптират към тази тактика. Тази самонадеяност води до пълното унищожение на руската щурмова група от украинския прецизен огън и касетъчните боеприпаси. Продължаващата неспособност на руските сили да постигнат значителен или бърз напредък в този сектор вече оказва сериозни последствия върху цялостната им офанзива срещу Покровск, тъй като те продължават да изразходват резервите си. Украинците, които са се уверили, че не са останали живи руски войници, за да продължат атаката, принуждават руснаците отново да чакат подходящи метеорологични условия, за да прикрият движенията си, което обаче още повече забавя техния импулс в момент, когато те отчаяно се нуждаят от пробив. Ако намирате този репортаж за полезен, моля подкрепете ни, като харесате и споделите видеото. Също така можете да се абонирате за канала, като натиснете върху флага вдясно. Благодаря ви и ще се видим в следващия репортаж от фронтовете на Украйна.